Това е най-дългия коридор, който сте виждали в двустаен апартамент. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. Създава се илюзията благодарение на това, че дневната е отворена към коридора. Сега ще ви покажа поредния реализиран от мен и екипа ми апартамент. Отново инвестиционен, който ще се отдава под наем от нашия възложител. Историята е много интересна на самия имот, но за нея във втората част на видеото. А сега малко за самия апартамент, как изглежда в момента той. В входното антре ви посреща една от любимите ми като дизайн мазилки. Това е Ченто Индустриален на Adicor. Залагаме на нея, тъй като искаме различна визия, искаме нещо, което да грава окото и искаме нещо, което е издръжливо и лесно за поддръжка. Тъй като имота ще се отдава под наем, както споменах, това е една характеристика, която е супер плюс за нас. В входното антре също така, както и в целия апартамент, сме заложили на винилова настилка, както се казва по модерно SPC, като тук сме заложили на сравнително висок клас SPC, което е максимално близко до реалистичния паркет. Има V-фуга и има доста едри чворове, когато буквално прекарате ръката по тях се усеща релефа, което я прави още по-уютна. Разбира се, във входното антре ни посреща удобно портманто, място за съхранение на много обувки, закачалки открити за дрехи и едно голямо огледало, което, както виждате, дори аз мога да се огледам. Един от големите плюсове и в същото време недостатъци на този апартамент е това, което се крие зад тази врата. Flashback. Отново сме на пазар в Windoor Design, като този път сме в магазина на булевард Братя Бъкстон 28 и е време да подберем малко интериорни врати за нашия обект. А след това е тук серия Линея, като най-често избираната врата дори на твоите обекти и от всички други клиенти. Линея 2.12 имаме и налична. Това е въпросната врата Линея 2.12, която използваме най-често в обектите на Асен. Това, което ми харесва тук е, че тази врата не е най-гладката, най-простата, най-обикновената. Има някаква фрезовка на нея, има някакъв характер, който много от хората решават да го пренесат и в интериорния дизайн. Но по-важното нещо е, че тази врата, макар да е доста лека като крило, изолира според мен за гласа си много добре. На тема шум, аз лично съм изключително доволен. Челната пита, тя се прави от картон, разбира се, и самата хартия има доста добри изолационни качества. Не е толкова колкото ПДЧ-то, но все пак има доста е близко като резултат от към шумоизолацията. Очакваме да видим новите модели и новите наличности, които ще влезнат и ще ги показваме и тях по обектите. End of flashback. Това е нашия склад, като той е с доста приличен размер. Какъв е недостатъкът му? Че тук можете да го ползвате за съхранение, като дрешник, място, където да си сложите колело, тротинетка, да съхранявате вещи или ако случайно ви се родило малко детенце, докато пребивавате в този имот, да си държите бебешката количка. Недостатъкът е, че е много далече от всякакво ВИК в апартамента и не можахме да направим тук пералната и сушилната, така както обичам да го правя в много имоти. Но пълно щастие няма. Затова тук е място, където ще може да се съхраняват всякакви продукти. Искам да ви покажа обаче място, което най-много може би ми харесва в този имот и това е дневната с трапезарията и кухнята, които са разделени много приятно. Намираме се в самата кухня, сърцето на апартамента. Допада ми, защото е отворена към дневната, допада ми, защото е широко и тук може да посрещате гости и да ви бъде много забавно, тъй като това е двустаен апартамент, е по-скоро младежки тип. Но за кухнята. Въпросната пералня с сушилня, които нямаше къде да съберем, са добавени тук като комбиниран уред. Да, знам, че това е един от компромисите, който обикновено допускаме в имоти, но за съжаление нямахме място за два отделни, затова сме сложили такъв. Купихме го от Вето. Този модел на Whirlpool сме монтирали няколко пъти на обекти и смятам, че върши страхотна работа. Разграничили сме зоната на кухнята на зона за съхранение, където ни е хладилника, зона за приготовление и зона за готвене. Както виждате, имаме достатъчно плотове за двустаен апартамент, може да се развихриме съвсем спокойно. Като сме добавили, разбира се, най-необходимите неща, плюс допълнителни екстри. Имаме, разбира се, миялна на 45, фурна и котлони, добре познати на Evolux, които купуваме, аспиратор за пълно вграждане, който сме успяли да вкараме с тръби директно в комина, така че да е максимално късо трасето и да не се задържат абсолютно никакви миризми. Имаме горен ред шкафове на две нива,
така че да може да имаме максимално съхранение на абсолютно всичко необходимо в един апартамент. Дори смятам, че е малко голяма тази кухня за въпросния имот. Тук, разбира се, имаме хладилника за вграждане, който сте виждали в почти всички мои проекти. Долу на Lex Group, който се е доказал във времето като много издържлива техника. Една от допълнителните екстри за такъв имот е зоната за съхранение, която обикновено виждаме в големи кухни, като сме добавили един изтеглящ механизъм с повече кошници, в които могат да се редат всякакви хранителни и нехранителни продукти, които да ни бъдат под ръка, когато трябва да готвим. Нещо, което в доста кухни смятам, че е редно да има. Ето е и самата дневна, с френски прозорци, южна. Снимаме в изключително мрачно време, но все пак доста светло, гледа към вътрешен двор. Апартамент се намира в един от първите, да не кажа първия затворен комплекс в квартал Витоша и смятам, че е доста добре разположен, доста закътан и доста тих. Самата дневна е подготвена, така че тук да може да се събират повече хора, да се правят приятелски сбирки, да се забавляват. Направили сме една доста голяма мултимедийна стена, добавили сме 65-инч телевизор и разбира се подсветка на декоративния камък, която разбира се може да димираме колкото ни е кеф посредством дистанционното. Като цяло аз съм доста голям фен на това да има нещо акцентно, което да ти създава добро настроение в дневната. Имаме TV шкаф за съхранение на каквото ни е необходимо, а тук се крие нашето газово котле с всички негови части, които са свързани с инсталацията. Едно от нещата, които са доста важни за такъв апартамент, разбира се, е меката мебел, като ако съдите по моя размер, аз съм 2 метра и близо 125 кг, виждате, че меката мебел е достатъчно голяма. Заложили сме на диван от галерия Outlet от Стара Загора, които доста често имат много интересни находки, затова аз лично следя сайта им постоянно. Вече в 4-5 проекта залагаме на тях на мека мебел, смятам, че напълно си служава. Диван е с дамаска типа Алкантара, да, малко по-претенциозна е, но изглежда този прекрасен начин. И все пак, тук е редно да се събират повече хора и да има повече място, така че сме оставили достатъчно такова. Този диван, най-големият плюс е, че може да мръдне наляво и надясно съответно в самата позиция, като остава достатъчно място, ако някой реши да добави бюро в това помещение. Дали ще е в по-вътрешния ъгъл, там къде сме сложили това цвете, или ще е по-близо до прозореца и под климатика е без значение. Въпросът е, че място за бюро има. Това, което би направило най-вероятно впечатление на много от дамите, би било много приятното място в банята, което е огромен плот, който е естествено дърво, омаслене и предлага много място за приготовление. Под него предвидливо сме скрили авариен бойлер, който е проточен. Съответно, ако има някакъв проблем с газовата инсталация, винаги може да го ползваме. Така както сме предвидели климатици не само за охлаждане, ами и за отопление, ако някой има проблем с газта. Едно от нещата, които винаги ми прави добро впечатление, е начинът, по който правим инсталацията на самия бойлер, като връзки, така че да е максимално прибрано тук и да не пречи на никой. Разбира се, подбора на санитарията и на повечето неща е напълно традиционния. Залагаме на вградени смесители и душове от Practice. Разбира се, имаме вентилатор на PAX. Знаете, че това е едно от нещата, които залагам на буквално всеки един имот, защото иначе имаме проблеми. И различното, което ще видите в тази баня, е, че имаме отново мазилка на тавана. Знаете, в новото строителство в двустайки, тъй като това е ново строителство, говорим за масов размер на спалнята 10, 11, 12, на някои мои проекти сте виждали 15-16 квадратни метра. Но тук имаме над 20 квадратни метра спалня, което на мен лично много ми допада. И то ми допада, защото тук дори ако дойде наемател, на който му се роди дете, без проблем в първите няколко месеца, може би до годинка, няма да му е компромис пространство. Заложили сме на тапет в спалнята за малко повече уют. Смятам, че стои много добре.
Купили сме дебели винилови тапети, мисля, че са много приятни като текстура. В комбинация с виниловия под и белите паревази, мисля, че изглежда изключително приятно. Разбира се, зеленото е темата в целия ни апартамент, тъй като, както много други апартаменти, които правя на партерно или първо ниво, залагам на зелено, така че зелената, която се вижда от двора, да предаваме и в интериора вътре. Тук сме заложили на зелени завеси, стол за тоалетката и легло. Като стана въпрос за тоалетката, виждате напълно достатъчно място, дори не сме освоили до край, за да не става излишно грамадна самата тоалетка. Добавили сме легло 180 на 200, знаете, в двустайните в масовия случай слагаме 140 или 160, зависимост от размера. Истината е, че тук дори можеш и 200 на 200, но смятам, че ще да е излишно голямо. Леглото е от тези, които виждате в почти всяко мое видео, бокспринг на матраци Вики, като различното е, че залагаме на един малко по-особен текстил. Това е текстил тип кози, това е плюш с много висок грамаж, който сме сложили тук. Мисля, че изглежда брилянтно. Разбира се, леглото има място за съхранение отдолу. Ако по някаква случайност на хората не им достига място за съхранение в гардеробите. И като стана въпрос за гардеробите, външен вид, т.е. стъклени врати, геобразен гардероб, с чекмеджета вътре, буквално два идентични като конфигурация гардероби. Много рядко си позволявам да ползвам мебели, които са серийно производство. Но бюджета в този апартамент го определяше като необходимо, тъй като беше малко по-нисък и тук съответно нямахме възможност да го направим индивидуално произведено. Затова сме заложили на този тип гардероби, съответно и нощни шкафчета, което е единственото не къстъм произведено нещо в апартамента, но въпреки всичко мисля, че изглеждат доста добре. Ако се наложи в бъдеще, може да се добавят надстройки отгоре, отново с стъклени врати, но дори и в този вид смятам, че изглежда много добре и много удобно. А тази спалня, за да не се върта като Джон Траволта в Pulp Fiction, мисля, че няма какво повече да говоря за нея, а по-скоро да ви разкажа малко от предисторията за този имот, какъв живот е минал, колко интересна личност е неговия собственик и няколко пиперливи момента от самия ремонт. Но това във втората част.